Не бе, дилер. Здравей. Засякох те, века. Добре, бе, как го постигаш? Чисто над минат. Застанах някъде. Аз съм. Здрасти. Не. А, кажи. Записвам в момента, записвам. Той ли? Моя съм под мапа. Ицо, гледай се, ако сте като скоча аз. Правих тебе, те виждам. Вече се завърнах. Не, не съм правих. Така, завърнах се обратно. Здравей, Ицо. Пъснах се. Крис, тя. Ари, бе, брат. Оправих се. Не съм се оправил. Извинявам се. Гледай го. Ти напъскаш. Точно ти напъскаш. Още съм в пода. Пода съм. Ще изляза. Не излязох. Свещявам. Остай, бабе. Удрям да се прибия. Ау! Боги, крещеш ли? И аз го снимам в момента. Аз се стъкнах в пода вече окончателно. Аз съм окончателно в Крис, помагай. Излязох! Ицо, я виж. Ама погледни. Ама Крис, виж ми стрим. Не, оправих се. Ма Крис, виж ми стрим. Чакай малко. Какви са тия звуци, бе, брат? И видях Господ, бе. Виж не цака point of view, брат. И цака още малко и си готов, брат. Скачай! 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 Ще да спася. Ау! О, излетях! Качи се, бе! Качи се, излетях аз! Помощ, бе! Аз съм на дървото. Що цели с Венера? Финира изчезна. Гледай, че го бе. Стигаха би филм тейп. Ама то да ти кажа, мисля, че няма значи. Чай, сега ще го спася. Отелих да побуят. От мапа. И сега ще купя парти попър, че. Да мога да те замервам многократно. Ма нямаме. Бумайки. Аз съм Господ. Колко пъти го правя, толкова пъти маънстъкваме, брат. Аз ще го подам. Ще пратя между другото с всичко камера. Крис, отивай да побутваш. Няма да излизаш. Аз съм човека. Излита ли майко? И че е в шродингерско състояние. То ти би ног пак. Чакай, удръпни се.
Оп, стана нещо. Охо. Я ще се справя по-ефективно. Ако прача с него камерата, какво ще? Нищо. Пращам. Айде. Камерата нищо вижда. Стъкна му в къщата. Дай бул майка. Ще го уби. Сега ще спася. Ау! Дръпни за. Крис, сега, идея. Какво ако извадя микрофона тук, като съм приближен? Заклещих се. Така, какво ако съм приближен, но... И ти си Проблем. Проблем. Къде скачаш, бе? Искам да взема камерата. Ицо трябва да са енкърни. Дръпни се, Крис. Крис, няма филм, не се строя. Дръпни се. Обърна. Не. Ау. Ицо, гледаш ли стрима? Майко! Помощ! Помагайте ми! Ицо, виж го става! Той после от твоите. Ама то убаво, ама. Я да види. Я да види. Майко. Я да... Какво прави този? Нещо се промени. Аз още съм... Кристияния проблема е, че аз спадам в така ситуация, където... Спринтирай, скачай. Кристияния Божието наказание не може да се избегне с спринтиране и скачай. Къде по... Ицо виждам. Ето е Крис. Блъскам се някъде, виждам слънчогледи. Така, заболя мъглата, получих епилепсия. Какви стълта? Виж мамине, за всичко се бъгнахме на едно и също място, че е проблем. Я да видя. Крис виждам. Ицо, нещата плаша, ма всички сме в същото положение в момента. Не виждам. Крис, ти виж моя. Чувствам се като муха. Ако извадя микрофон на коста, абсолютно нищо. Така. Ами... Ицо? Ицачката прави повечето парчи, да ти кажа. Да, знам, толкова бързо се чувства. Той при нас се чува също нещо. И аз пропаднах вече наполовина. Не виждам къде съм. Ние сме под него, Крис. Спокойно, с малко време ще се оправи, всичко е наред. Запазите спокойствие. Запазите спокойствие. Привикайте се. Майко. Да, ма.